Нощта е студена. През малкото прозорче на килията едва проблясва сива светлина. Стъпки. Тежки, отмерени стъпки по коридора. Моите палачи. Вратата изкърцва и влизат. Време е. Не усещам страх. Може би само една лека тъга, че няма да видя онова, за което живях. Че няма да видя свободна България. Но страх... Не. Делото ми не умира с мен. То е посято в сърцата на хиляди и ще покълне. Извеждат ме навън. Въздухът е леден, пронизва до кости. Гледам Софийското поле, покрито с тънка пелена от скреж. Колко е красива тази наша земя. Заслужава си всяка капка кръв. Спомням си проходите, които прекосявах нощем. Лицата на хората по комитетите, пълни с надежда. Спомням си техните думи. С теб сме, апостоле. Водят ме към бесилото. Черна сянка в сивата утрин. Това е моят кръст, моят Голгота. Но аз не съм сам. С мен е целият български народ. Техните страдания са мои. Моята смърт е тяхното събуждане. Не се моля за себе си. Моля се за теб, Българио. Да бъдеш чиста и свята република, в която всички да са равни. Да няма нито господари, нито роби. Да живеят децата ти в мир и свобода. Ето вече съм тук. Свещеникът шепне молитва. Аз гледам към Балкана. Там е свободата. Народе, аз умирам, но делото остава. Продължете го. Докато и последният от вас е жив, България ще живее. Аз в сърцето си не нося нищо друго, освен безгранична любов към моето отечество. С Богом, Българио!